В днешния епизод ще се опитаме да направим апгрейд на домашния ми компютър, така нареченото PC. Естествено, отново в изцяло домашни условия. Използвам днес спалнята ни за тази цел, тъй като към момента нямам толкова голяма маса, на която да разположа компонентите. В какво ще се състои апгрейда? На първо място съм взел една дънна платка на Asus. Моделчето е, както виждате, X570+. Цената на тази дънна платка, спрямо това, което предлага, за мен е оптималното. Успях да я взема на промоция за около 440 лева, мисля, че беше. Но сега да видим дали ще мога да ви покажа това, което има в нея всъщност. Което така ме блазни е това, че има вградена видеокарта първо в нея. Това за мен винаги е важно да има допълнителна видеокарта. Не се знае какво може да се случи. На която има един DisplayPort и един HDMI, което така е доста оптимално. Разбира се, имаме USB 3.0 първа и втора генерация. Това с аудиофючерите не ме интересува толкова много. Това обаче, което ме интересува, е, че тази видеокарта е направена така, че да работи с процесори Ryzen. Т.е. тя е направена главно за процесорите на Ryzen. Какъвто и процесор, виждате, сме взели, ще малко ще му обърнем повече внимание. Това, което също ме интересува, е, че имаме 4 слота, които работят са двуканални на 2 канала и поддържат 128 ГБ RAM. 4 плочки до 128 ГБ RAM. В случая ние ще им инсталираме 64 ГБ RAM общо. Другото нещо, което не се вижда добре, е броят на хард дисковете. Тук съм взел, ще говорим след малко и за него, един M2 хард диск. В случая тази дънна платка има възможност за 2M. 2 хард диска и до 6 SATA хард диска, които могат да бъдат разположени в кутията. Второто нещо, което ви казах, което съм взел, повече от това не мисля, че ще ми трябва за инсталация на Windows и прилежащите програми, е едно 256 ГБ хард дискче. Защо на тази марка? Защото беше много добра промоция в Ardes. 256 ГБ за 99 лева. Ако има още промоцията, се опитам да сложа линкче под видеото, дано успеете да си я вземете. Друго нещо, което ми трябва, това е един разширителен слот от PCIe към USB 4. В случая 2 USB-та поддържа тук. Защо 2? Това ще го видим, би трябвало да са 4. Сега като го отворим ще разберем. Идеята е да са принципно 4. Може би не е добре нарисуван на картинката. Сега ще разбереме. И разбира се, имаме и самият процесор. Основата на нещата, заради което правим апдейта. Процесора, както виждате, Ryzen 7, трета генерация. Това беше попадение, защото този процесор всъщност, ето го виждате, Zen архитектурата на AMD Socket AM4, разбира се, това го взех на много добра промоция. 560 лева го взех от JAR Computers. За жалост тази промоция в момента приключи. Процесора в момента е на цена от 780 лева с ДДС при тях. И сега пристъпваме към отварянето на новата дънна платка. Освен нея в кутията, това, което мене живо ме интересува, е ето точно това, юзер гайда, тъй като в него всъщност ще бъде обяснена поредността на конекторите, което няма да ви отекчавам, но се занимава тук. Калоянчо казва айде. Да, тати, сега ще правим дънната платка. И от другата страна какво имаме? От другата страна, разбира се, имаме винаги от полза, макар че аз имам достатъчно. Още SATA конекторчета. В случая те няма да ни трябват. И разбира се, преходника или декоративната, наречете го, ако искате, декоративното капаче за изходите, които ще бъдат отзад. Сега, това, което аз ще направя в случая, ще си затворя капака, ще си извадя дънната платка и ще оставя върху кутията отгоре.
И ще почнем върху нея да поставяме компонентите, които ще ни е по-лесно да ги направим, докато тя е отвън извън компютъра. Разбира се, започваме от поставянето на рама. Както казахме, тук имаме възможност на 2 пъти по 2 канала. Сега първото, което ще направим е, на единия канал ще сложим едната двойка рам. Както казах, те са напълно еднакви. Имаме 2 по 16 и още 2 по 16. Значи, както казах, ето тук ще сложим на първия слот първата двойка рам. Нали, без много натиск. Гледате просто да пасне, така че да няма проблем. Това ли е вторият? Да. Гледам го да не ги объркам. И съответно го слагам на втория слот за рам. Така, без много натискане. Както виждате, той си цъква и сам достатъчно добре. След което взимаме и втората двойка рам, която пък съответно по абсолютно същия начин ще сложиме в другите два слота. Те стават малко нагъстичко, но мисля, че имаме предостатъчно място да се случат нещата, отново без особен натиск, до цъкването. Идеално. И взимаме последната плочка от рама, която също по този аналогичен начин слагаме в четвъртия слот, така че, както казах, ще имаме 2 по 2 канала с по 2 плочки RAM Delta T-Force. То е с RBG съответно Lights, които и до ден днешен не съм си играл да ги настройвам. Сега ще видим как ще мачнем цветовете след това. Следващото нещо, което тук ще направим обаче е да поставиме съответно MD hard диска върху дънната платка на мястото за това. А именно M2 hard дискът ще се намира, както виждате, ето тук. Вече виждате, поставили сме M2 hard дискчето. Калуянчо продължава да бушува около мене. Както казах, 256 гигабайта, на които ще бъдат инсталирани програмите и операционната система. В случая съм подготвил едно дискче с Windows 11. Сега, след като имаме рама и имаме хард диска, следващото, което ще направя преди да сложа процесора, е да пробвам дали видеокартата ще пасне. Видеокартата очевидно ще изглежда по този начин. Сега, тази дънна платка има охлаждане върху контролния си блок. Някакво вентилаторче, което не мисля, че имам начин по който друг да я сложа, защото дали ще бъде от тази страна и дали ще бъде от тази страна, нещата малко са едни и същи. Опасенията ми обаче, че ще пречи на хард диска, не се оправдаха, което поне е окей. Това са в смисъл съвсем нормални неща. И при предишната дънна платка имах подобен проблем. Сега продължаваме с поставянето на процесора. Когато се разопакова процесора, ето изглежда по този начин. Имаме самия процесор, имаме и вентилатор, който очевидно трябва да е RBG. Сега след малко, като ги монтирам, ще видим как ще са нещата точно. Както казах, Ryzen 7 е това, което ще използваме. Ето тук. Трябва да сложим термопаста върху процесора. Ето тази инжекцийка съм си взел. Как я слагам аз? В средата на процесора изтисквам едно малко количество от пастата и посредством тази шпатулка го разнасям равномерно до ъглите на процесора, така че да не отцапам отстрани. След което ще сложим вентилатора отгоре. Вентилатора на процесора вече е върху процесора. Сега трябва да направим две връзки. Едната връзка е свързана с неговото захранване. За разлика от други платки, тук имаме два еднакви конектора, за което може да го направим. Това нещо, идеята е, че тук може да захраним и водно охлаждане.
Сега принципът е да сложим първия конектор за захранването и от другата страна, ето тук, ще захраним съответно RBG-то. Ето по този начин, след което ще преминем към монтирането на другите компоненти. И ето на практика по този начин изглежда готовата дънна платка. Вентилатора на процесора, видеокартата. Съответно тук имаме една особеност, която е свързана с това, че имаме допълнително кабелче за захранването на RBG-то, като имаме две възможности. Едната опция е промяната на RBG-то и на светлината да става чрез софтуера, който е към дънната платка, което аз съм го избрал. Другия вариант е да го направим посредством допълнителен софтуер и с друг тип кабелче, което ще ни върже към някои от конекторите, които са за USB, и всъщност ще трябва да изтеглим софтуер. Това, което ще трябва да направим тук, е да разместиме напълно пинчетата, които поддържат дънната платка обаче, защото новата дънна платка се захваща на съвсем различни места от старата, което ще е малко играчка, но сега се заемам да почвам да го прави. Ето по този начин слагаме болчетата. Най-добре е да имате магнитна отверка, защото ще се получи най-лесно, а при мен отне и така доста време за напасване. Но ето това трябва да е ефекта. Сега с другата ръка си подготвям следващото болче. Слагам си го на върха на магнитната отверка и в случая то ще ни отиде ето в тази част, ето тук. Това, разбира се, след като пинчетата бяха пренаредени. Имаме да сложим още едно, две, три болчета ги изборявам. Ето го в този край. Имаме едно ето тук при вентилатора и още едничко при вентилатора на процесора. Сега, след като ги сложа и тях, ще започнем да слагаме окабеляването, което е за старт, за power, за reset, HD Audio и така нататък. И ето това е готовата конфигурация. Разбира се, тъй като кутията, както ви казах, ми изглеждаше голяма, но сега вече не ми изглежда толкова голяма. Това не е перфектният кабелен менеджмент, но съм се опитал да скрия и да прибера повечето кабели, така че те не се виждат. Сега, разбира се, ето това, което го виждате тук, е допълнителните USB-та, 4 порта имаме допълнителни, които се захранват с конектор от захранването, което всъщност прави невъзможно да приберем ето този кабел. Може би ще го вържа ето за този с свинска опашка, за да не пречи. Имаме процесора, имаме видеокартата и сме направили цялото необходимо връзване към дъното. Това, което остава в момента, е да го тествам и ако работи, ще преминем към инсталирането на Windows. Ето и резултат. Това, което остава да се направи, е да се мачне цвета на RBG-то на процесора, вентилатора. Виждате, че са останали само две платки RAM, 2 по 16 32 ГБ, защото се оказа, че съм объркал препоръчката мегахерците на RAM-та. Тук в случая имаме две платки по 2400 МГц, а допълнителните две, които съм купил, са на 3200 МГц. Но както се казва, всяко зло за добро, тъй като тях ще ги използвам с старата дънна платка и процесор, за да направя компютъра на жена ми. Така че горе-долу да има равностоен RAM. Ето това е кутията на как изглежда по този начин. Сега тук не се вижда много добре цвета, но това всъщност е жълтеникъв цвят. И след малко почваме всъщност да правиме настройките, за да можем да започнем инсталирането на Windows.